Какво се случва след смъртта според християнството? Пътят на душата след последния дъх. Казват, че смъртта идва тихо, не с гръм, не със светкавица, а като последен шепот, който отделя тялото от душата. И когато очите се затворят за последен път, започва не краят, а началото. В християнството се вярва, че в мига на смъртта ангел-пазител стои до леглото на човека. Той не си тръгва, докато душата не напусне тялото. Праведният го вижда като светлина, спокойствие, нежност. Грешният като блясък, който го плаши. В този момент идват ангелите събирачи. Те вземат душата внимателно, като нещо крехко и ценно. Но не винаги са сами, защото ако човек е живял в тъмнина, демони, в християнството наричани бесове, се опитват да откъснат душата и да я поведат към мрак. Започва духовна битка за човека. Първите 40 минути душата още вижда тялото. Християнските отци казват, че след смъртта душата се лута около тялото. Вижда и чува всичко. Чува плача на близките, чува молитвите, вижда как я поставят в ковчега. И тогава идва първият шок. Душата разбира, че е жива, но в друг свят. Първите 2 дни душата беседва с ангелите. Те я водят над земята, през местата, в които е живяла, през всички пътища, домове, срещи, грешки, радости. Показват и целия живот, като огледало, което не лъже. Душата започва да разбира какво е направила, какво е пропуснала, какво е наранила, какво е спасила. Тъмните митници, митарствата. Това е най-драматичният момент в християнската традиция. Ангелите водят душата нагоре, към небесата. Но пътят не е празен. Има 20 митници, духовни места, където демоните пресрещат душата и искат доказателство за всеки грях. Лъжа, гняв, блудство, гордост, риторика, празни думи, скрита омраза, кражба, обида, пиянство. Душата не може да лъже. Ангелите показват добрите дела. Бесовете – злите. Това е момент, в който човек за първи път вижда целия си живот такъв, какъвто е бил наистина. Ден 3. Съдът пред Христос. След митарствата душата застава пред Христос. Не на финалния съд, а на личния съд, който определя временната посока – към светлина или към тъмнина. В тези първи 3 дни се решава дали душата да види райската светлина или да усети тъмнината на ада. Праведният усеща мир, покой, спасение. Грешният – тежест, страх, духовен мрак. Ако душата е достойна, тя вижда райските градини, светлина, поля от злато, чисти реки, небесни ангели, неописуем мир. Там душата разбира какво е обещал Бог. Дни 9 до 40. Видения от ада. В тези дни ангелите показват огнени бездни, духовни мъки, души, които чакат съдба. Не за да накажат душата, а за да й напомнят, че изборът е бил нейн. Ден 40. Определяне на временната съдба. На 40-тия ден ангелите водят душата до трона на Бога. Там се определя дали тя ще бъде с праведните в светлина или с грешниците в очакване на последния съд. Но финалът не е тук. Последният ден – Възкресението. Когато Христос отново дойде, гробовете ще се отворят, телата ще възкръснат и всеки човек, от Адам до последния, ще застане пред Бога. Тогава няма да има скрито, няма лъжа, няма повече време. И тогава идва вечността. И така остава въпросът: какво носим със себе си, когато всичко земно остане в земята?